Сега телевизора, къде е на това? Не, ти шкафа трябва да го запишеш в това, пък ще видим какво ще правим с шкафа. Но мога да му сменят горната плоскост. Проблема е, че тия идват от много далеч и... Тук има на бувна. Не, това е ТВ шкаф, телевизионен шкаф. Горната дъска е на бувна. Ще го фанем? Да. Ето. Сериозно фото за... 2,060, нали? Кое е 2,060? Което? Повредена е и горната плоскост на телевизионния шкаф 2/060 метра. Добре. Мисля, че е 1,80, но хайде да не свет толкова древнови. Не, точно 1,80. Няма че не да. Просто всеки ден меря и окото ме е свикнало като рулетка реч. Значи след направения оглед на теч от бойлера на Каберне 8. Кой ги подаде тия бадеми, бе? Да, кака. 8. Собственичката на този имот е републикански на Русия бокс. Жени. Значи трябва да бягате малко по-далече. Не. Е монтирана, нали? Е изпълнена. Значи отборена на обект Финиац, къща Каберне 8 е изпълнена. Фирма Фикс. Имаш там още. Тире ИТА. ИТА. Да, фиксит. Какво значи ИТА? Не, фиксит означава. Не ИТА. Фиксит. Да. Фиксит. Фикс. Поправи го. Гледах ги сайта. Да. Гледайте на. Фикс. ИТ, нали? Мислих доста неща да пиша за винярц, но викам, да не сме злояди сега. Нещо си писал си. Вие там имате лепила някакви, да? Значи лепила за това, за финансови плочки. Хидроизолации някакви? Не, предимно такива моментни лепила. Емо пишете първи е като най-важен. Търся аз нещо, там където има лошо положена хидроизолация, да го запечатам отгоре, между фаянсови плочки на фуга. Фугата между фаянсовите плочки. Там. Защото... Предимно с силикон семената глите. Не само глите, значи... Когато някой юнак не си върши добре работата и имам 10 квадрата тераса, за да остана проблем, аз трябва да имам 10 квадрата тераса. То така, колкото сифона ги отваря, мисля, че бяха заради хидроизолацията, която стигаше до сифоните, пък не фащаше самия сифон. Нали си с ухо? Да, Турхан, да. Тогава са Антонела и Владо Георгиев ли беше? Кой беше? Петров. Не, Петров. Георгиев. Коларов, да. С него. Виждаш как са терасите. Тези просто сградите са такива, че аз имам страшно много тераси, с страшно много апартаментите под тераса. Да, те имаха претенции за това, че има теч от сифоните. Викам, добре, как правите пробата от сифоните, за да разберете, че има теч от тях? Запушвали ги с стиропор. Какво пишем на хора? Викам, това не е нещо водоплътно, че да стане. При подключването на захранването на бойлера с вода е включена тръбата за студената вода към извода на бойлера за топла вода и тръбата за топла вода е включена към извода за студена вода и на тази тръба, в която практически тече топла вода, е монтиран възвратния клапан. Става ли достатъчно ясно? Да. Течът е в резултат на спукания възвратен клапан вентил, който се измъкнал от извода на бойлера. То трябваше да пише пластмасов вентил, защото ако е метален, няма как да се спука. Тук ще пише вентил е пластмасов. Да спука не е пластмасов вентил. Да спука не е там пластмасов вентил. Аз тук ще го напиша възвратника.
Възвратният клапан е пластмасов. Фабричен пластмасов или там. Възвратният клапан е... Да, Те не фабричния, който е на пластмасов, фабричен пластмасов. Ма фабричен, доставка с бойлера, пластмасов. Да, доставка с бойлера. Да. Доставен с бойлера, пластмасов. Ето, така вече става по-ясно. И достава с бойлера. Доставка кои са? На бойлера. Те с ванески. На бойлер. Доставка не на бойлера, доставка на производител на бойлер. Да, на производител. Какво се оказа? Долната страна е цъфнала. Замръзнало е. Добре, Не са заземени както трябва. Ние тук имаме кран. Имама, който е пластмасов, който не спира начало. Имало постоянно вода вътре във водомера. И той е сух. Не суха. Той е сух, обаче долната страна е във вода винаги. Ето така. И сега, гдето не спира начало, намерих един спирателен кран 3/4 и сложих един спирателен кран там. Добре, това ще го запазим да снимем показанията утре, да видим колко време е текло. Тъй, значи течета... Да. А това? Това го остави тук. Да, течета резултат на спукане възвратен правилник, който се измъкнал от извора на бойлера, възвратния капане пластмасов и е доставка на производителя на бойлера. От течета е наводнен гипсокартоновия таван на емпорето и е какво? Паднал и трябва да се смени гипсокартонова плоскост на този таван, която е 4 квадратни метра, да се шпаклова и боядиса. Стената на коридора на втория етаж трябва да се боядиса, защото е изцапана. Намокрене ламината на дневната 20 квадрата и е повреден горната плоскост на телевизионния шкаф. Това е. Да се разпишем. Сега, ние в такива протоколи обикновено пишем, че щетите следва да се... На втора точка щети. В момента... От това, какво правим? Щетите от кокоса, просто. Аз не съм съвсем убеден, че точно това е причината за измъкването на... Добре, дайте да го констатираме. Дайте, ти си на второ място. Аз съм съгласен с текста, но... Там нататък... Не, вижте, миналата година сме писали теч от някакъв сифон, за който ние нямаме понятие, че са вързали климатици към него. А ти сега ще го снимаш? Ще му го снимам. Да. И са поискали сума 3500. Като поиска от Владо Коларов да направи подробно, защо са тези 3500, едва ми изкара 3200. Едва. Сега малко е, нали, смешно, казвам. Да. Тина, това трябва да го копираме. Копираме и само. Няма да следваме на